Здравейте, уважаеми зрители! Включваме се с няколко минути закъснение от матча от 10-тия кръг в Североизточна футболна група между Дунав 2010 от Русе и Белица от едноименния град. На градския стадион в Русе се играе среща. Вие гледате запис в този матч, разбира се. Малко неочаквано. Гостите откриха резултата. В момента Белица води с 1-0. Гостите са с бели екипи и играят в състав с 88 номер Василев, 8 Летев, 11 Спасов, бивши играч на Дунав, 15 Николов, 18 Петров, 6 Станев, 20 Попов, 19 Парашкелов, също бивши играч на Дунав, 10 Караосман, 12 Осман, 7 Александров. На резервната скамейка са Бебров, Янков, Георгиев, Начев. Пропуск на Дунав. Старши треньор е Димо Денчев. За домакините на вратата е Радосвет Христов с номер 92. Втори Николай Колев. Трети Мартин Димов. 22 Михаил Милчев. 18 Атанас Атанасов. 11 Диан Димов. 8 Ивайло Раденцов. 17 Андреас Васев. 10 Георги Чакъров. 20 Йордан Димитров. 9 Мирослав Будинов. Корнер. Изпълнен от Атанасов. Да видим какво ще се случи в тази ситуация. Лови вратаря на гостите. На резервната скамейка за Дунав са Джем Ибрахим, Александър Къснеделчев, Мартин Иванов, Християн Кожухаров, Светослав Читаков, Николай Парнаров, Динко Станчев. Старши треньор на домакините, разбира се, е Веселин Великов с помощник Людмил Киров. Съдиите в днешната среща са от Добрич. Самет Ахмет, старши съдия с помощници Петър Киров и Светлин Станчев. Михаил Михайлов е дежурен делегат. Четвърти съдия, от Варна. Както казахме, гостите водят с 1-0. Прехвърляш удар. Всички футболисти на Дунав бяха в предно поле. Получи сега на контратака, в която с прехвърляш удар футболист от Белица успя да промуши топката зад вратаря Радосвет Христов и гостите водят с 1-0. Да видим отговора на Дунав. Йордан Димитров беше фаулиран. Както казахме, домакините са с сини екипи, гостите с бяло-черни. Атанасов изпълнява към Мартин Димов. Раденцов. Отново Атанасов. Към Мирослав Будинов е отправена топката. Беше избита от защитник на Белица. Тъч за Дунав. Мартин Димов. Раденцов. Ники Колев атакува. Десният бек на Дунав. Раденцов, Димов, капитана. Милчев. Мартин Димов, Ивайло Раденцов. Георги Чакъров. И равенство в резултата. Йордан Димитров. Номер 20, Йордан Димитров, изравни резултата. Голът ще бъде записан в 15-та минута на срещата. Мартин Димов
Мисля, че беше фаулиран. Да, точно така. Веднага изпълни Ивайло Раденцов към Диан Димов, капитана. Ето го отново Йордан Димитров. Получава Ивайло Раденцов. Напредва по левия фланг. Чудесна техника. Диан Димов. Чудесна техника. Прак свободен удар за Дунав. Да видим кой ще изпълни прекия свободен удар. Георги Чакъров е за топката. Освен него и Йордан Димитров, Ивайло Раденцов и Мирослав Будинов е там. Най-вероятно той ще се оттегли точно така. Да видим това изпълнение. Георги Чакъров, Ивайло Раденцов. Центъра към Мартин Димов, защитника. Неточен изстрел на Димов. Чудесна игра за първа топка на Мартин Димов. Йордан Димитров. Мирослав Будинов с топката. Шут на Будинов. Добра изява на Василев. Вратаря на гостите. Милчев. Йордан Димитров. Авантаж. Георги Чакъров. Чакъров. Милчев. Атанасов. Чудесно подаване с Йордан Димитров. И чудесна ножица на номер 8 Летев в състава на Белица. Течът ще бъде изпълнен от Атанасов, разбира се. Диан Димов, отново Атанасов. Ивайло Раденцов, Диан Димов, Раденцов, Атанасов. Чудесно Милчев. Диан Димов. Връща към Милчев. Раденцов. От краната му бе топката. Георги Чакъров не спечели за Дунав отново. Паса към Ники Ников не стигна. Неточна игра на футболистите на Белица. Тъч за Дунав. Мартин Димов. Диан Димов. Контранападение за Белица. Чудесно подаване. Да видим кой ще достигне първи от топката. Дали Мартин Димов няма да е това? Добра игра на Мартин Димов. Все пак гостите спечелиха ъглов удар. Двадесета минута тече на срещата в момента, уважаеми зрители. Резултатът е 1-1. Дунав 2010, Белица. Мач от 10-тия кръг на Североизточна футболна група. Гостите от Белица изпълняват ъглов удар. Изчистиха домакините. Засада. Николай Колев, Ивайло Раденцов. Дълго подаване към Мирослав Будинов. Достигна топката Мирослав Будинов. Пита да намери Георги Чакъров. Справи се защита на Белица в тази ситуация. Ивайло Раденцов отново. Йордан Димитров. Мирослав Будинов. Подаване към Атанасов. Топка за Белица от вратата.
Георги Чакъров. Чудесна техника. Между обладен от доста футболисти на Белица. Отнета му бе топката. Контранападение за Белица. Имаш първо нарушение. Топка за Дунав. Диан Димов. Йордан Димитров. Не точно беше подаването към Мирослав Будинов. Ивайло Роденецов. Йордан Димитров. Откраднаха топката домакините. Николай. Мирослав Будинов засече това центриране, но не успя съвсем точно да го насочи. Паса беше на Андреас Васев. Чудесна игра на Мартин Димов, централният защитник на Дунав. Диан Димов открадна топката. Чудесно подаване към Георги Чакъров. Спаси топката, не успя да стигне до нея. Ивайло Роденцов. Мирослав Будинов. Николай Колев. Андреас Васев. Андреас Васев напредва. Центрира. Ъглов удар за Дунав. Ъглов удар. Тук имаше нарушение срещу вратаря на гостите. Топка за Белица. Минутата е 24-та, резултатът е 1-1. Дунав 2010, Белица. Мач от 10-тия кръг на североизточната В група. Градски стадион Русе. Контратака за Дунав. Андреас Васев. Паса е към Георги Чакъров. Той не успя да го стигне. Йордан Димитров дали ще достигне топката. Не успя. Тъч за Дунав. Атанасов хвърля. Милчев. Мартин Димов. Диан Димов. Ивайло Роденцов. Мартин Димов. Андреас Васев. Откраднаха топката футболистите на Белица. Центриране напред. Няма да има проблеми за Радосвет Христов в тази ситуация. Диан Димов. Георги Чакъров. Мартин Димов. Много Чакъров. Раденцов. Георги Чакъров, чудесна техника, нарушение. Бързо е изпълнен Мартин Димов с топката. Централен защитник. Шут на Мартин Димов. Добър изстрел. Малко неточен. Аут.
Тъч за Дунав. Атанасов към Диан Димов. Милчев. Мартин Димов. Капитана. Паса е към Мирослав Будинов. Тъч за Дунав. Мартин Димов. Ивайло Раденцов. Диан Димов. Паса е към Йордан Димитров. Центъра Йордан Димитров към Мирослав Будинов. Смъкна топката Мирослав Будинов. Отново той я владее. Андреас Васев на крилото. Центъра към Будинов. Пресечена бе топката. Атанасов. Шут на Атанасов. Чудесен силен изстрел на сантиметри над напречната града. Съдията предупреждава футболистите да не оспорват неговите решения. Удар от вратата. Минутата е 28, резултатът е 1-1. Тук имаше нарушение. Топка за Белица. Времето е чудесно за игра, уважаеми зрители. Днес валя дъжд, но в момента грее слънце, има лек вятър. Температурата е около 17-18 градуса. Паса е към Георги Чакъров по левия фланг. Чакъров. Отнета му бе топката. Белица атакуват. Тук имаше. Ще има предупреждение към Михаил Милчев. Централният защитник на Дунав за опасна игра, но той игра за топката в тази ситуация. Слава Богу, нямаше контузии, все пак е отсъдено нарушение. Имаше нарушение. Ивайло Раденцов бутна с ръка противников играч. Топка за Белица. Както казахме, времето е чудесно за игра, уважаеми зрители. Тревата на градския стадион в Русе е свежа. Отваляли е дъжд. Георги Чакъров бе фаулиран. Фаул за Дунав. Атанасов към Милчев. Мартин Димов. Раденцов. Георги Чакъров. Ново Раденцов. Чакъров. Мирослав Будинов. Диан Димов. Тук имаше нарушение. Нарушението бе срещу техничния Георги Чакъров. А просет срещу Йордан Димитров. Топка в игра за Дунав.
Милчев. Диан Димов. Белица в нападение. Дълго подаване. Ники Колев се справи с тази ситуация. Андреас Васев получи топката в средата на терена. Диан Димов. Възможност за контратака за Дунав. Дълго подаване към Мирослав Будинов по крилото. Там беше и Георги Чакъров. В крайна сметка вратаря Василев улови. Мартин Димов. Никакви проблеми за централния защитник в тази ситуация. Засада. Топка за Дунав. Футболистите на Белица в контранападение. Атанасов, Милчев. Много Белица води топката. Тук имаше опасна игра. Моето положение, уважаеми зрители, двамата футболисти влязоха един в друг с бутоните и Мартин Димов от Дунав. Ще ги предупреди главния съдия. Няма нужда от излишни страсти извън футболната игра. Който заслужава картон, ако заслужава, нека да го получи. Който заслужава основно предупреждение също. Дано да няма пострадали и играта да продължи. Червен картон бе показан за централния защитник на Дунав Мартин Димов. Мартин Димов получи директен червен картон за тази ситуация. Също така и футболист на Белица получи червен картон. Номер 19 от Белица също получи червен картон. Парашкелов, бивши играч на Дунав. Както знаете, така двата отбора ще продължат с 10 човека. Росвет Христов се намеси. Неприятен рикошет за него се получи пред вратата. Да видим, докосна ли е все пак топката. Има ли лев удар? Да, има лев удар. Нормално е да недоволстват домакините. Минутата е 35-та. Ъглов удар за Белица. Росвет Христов лови. Мирослав Будинов. Андреас Васев. Ивайло Раденцов. Йордан Димитров. Йордан Димитров вкарва втория си гол. Дунав повеждат с 2-1. Йордан Димитров вкарва втори гол в днешната среща и дава предна на своя отбор. Дунав Белица 2-1.
35-та минута. 36-та. Нека да го отбележим по-точно. 2-1 е резултатът на градския стадион в Русе. Ивайло Раденцов открадна поредна топка. Мирослав Будинов е с нея. Андреас Васев. Раденцов. Шут на Раденцов. Неточен изстрел. Аут. Тъч за Белица. Нарушение. Топка за Белица. Диан Димов. Милчев. Дълго подаване. Георги Чакъров. Ивайло Раденцов. Андреас Васев. Какъв пропуск, уважаеми зрители. Чудесна атака развиха футболистите на Дунав. Мал шанс в завършващата фаза. Андреас Васев не успя да отбележи. Резултатът е 2-1 в полза на Дунав. Минутата е 38 на първото полувреме. Атанасов. Топката не достигна до Йордан Димитров. Йордан Димитров. Диан Димов. Нарушение. Георги Чакъров. Ник Колев. Много Ник Колев. Диан Димов иска топката в средата на терена. Получава. Паса е към Йордан Димитров. Чудесно подаване на капитан. Да видим тук. И двамата футболисти се сблъскаха и удариха. Дано да не е лошо. Йордан Димитров и Василев, вратаря на гостите. Стана Димитров. Но всичко да е наред и с Василев. Доктора влезе на терена. Няма да има нужда, може би, от неговата намеса. Минутата е 40-та. Нарушение на Андреас Васев. Топка за Белица. Ник Колев, чудесна игра. Васев. Паса е към Будинов. Мирослав Будинов достигна топката. Чудесна техника. Тук имаше нарушение. Бързо е изпълнено. Белица в контранападение. Милчев първо ще достигна топката. Топка за Дунав. Тъч за Дунав. Не, нарушение по-скоро. Диан Димов. Атанасов. Димов. Мирослав Будинов. Чакъров. Сега ще има жълт картон най-вероятно за футболист на Белица. Точно така. Номер 22. Осман получава жълт картон за нарушение срещу Георги Чакъров. Диан Димов.
Тъч за Белица. Минутата е 41. Резултатът е 2-1 за Дунав. Интересна среща е днешното, уважаеми зрители, за разлика от последния матч за Купата на аматьорската лига на Дунав 2010 срещу Черноломец от Попово, завършил 15-0 за домакините от Русе. По неофициална информация, която имам, това е изравнен резултат за най-голяма победа на Дунав, но това не е база за сравнение. Отборът на Черноломец от Попово играе в регионална футболна група. А Дунав има претенции да бъде отбор поне за втория ешелон на професионалния футбол. Шут на Диан Димов. Неточен. Удар от вратата за Белица. Диан Димов първи, топката е Ивайло Орденцов. Йордан Димитров. Търси Андреас Васев да им кой ще достигне до топката. Васев чудесен спринт, успя да спечели тази топка. Паса е към Ивайло Орденцов. Диан Димов. Нарушение имаше. Топката е за Дунав. Атанасов. Георги Чакъров. Диан Димов, отново Чакъров. Диан Димов получава, т.е. Раденцов. Ники Колев. Михаил Милчев. Атанас Атанасов. Търси Андреас Васев, неточно подаване. От края на Диан Димов топката. Андреас Васев напред в страта на наказателното поле. Ще успее да подаде. Успя. Неточен изстрел на Мирослав Будинов. Атаката беше доста добра. Както казах, интересна е днешната среща, уважаеми зрители. Няколко пропуска направиха футболистите на Дунав, но продължават да владеят инициативата, да организират добри нападения. Мисля, че зрителите на градския стадион в Русе и вие пред телевизионните екрани не съжалявате от това, което виждате. Атанасов. Йордан Димитров по крилото. Достигна на топката. Паса е към Георги Чакъров. Чакъров. Ники Колев. Неточен изстрел. 45-та минута на първото полувреме. Удар от вратата за Белица. Първа топка Ники Николов. Николай Колев, простете. Диан Димов. Йордан Димитров. Чудесно подаване на футболистите на Белица. Разбира се, нямаше кой да подсигури техния нападател. Атанасов. Росвет Христов. Атанасов. Ивайло Орденцов. Николай Колев. Раденцов. Мирослав Будинов. Паса е към Андреас Васев. Чудесно подаване на Будинов. Андреас Васев беше ли му избита топката, точно така. Глав удар за Дунав. 46-та минута, т.е. първа минута на добавеното време.
Ивайло Раденцов. Топката е вън. Вън от вратата. Тоест, топката е влязла вътре, но е минала през дупка на мрежата, уважаеми зрители. Много интересна ситуация. Точно затова мрежите се преглеждат щателно преди двубоите, за да няма такива ситуации. Няма гол. Няма гол. Росвет Христов. Николай Колев. Милчев. Мирослав Будинов. Андреас Васев. Отнета му бе топката. Милчев. Андреас Васев. Отнета му бе топката. Това е всичко за първото полувреме. Мач от 10-тия кръг на Североизточна футболна група. Дунав 2010 води с 2-1 срещу Белица на градския стадион в Русе. След кратка пауза ще се видим отново от стадиона. Уважаеми зрители, връщаме се на градския стадион в Русе, за да проследим второто полувреме на срещата от 10-тия кръг в Североизточната В футболна група на България между отборите на Дунав 2010 и Белица. Съдиите, страничните ще проверят мрежите на двете врати, тъй като през първото полувреме имаше ситуация, в която топката влезе във вратата, но не откъдето трябва, а през своеобразна дупка в мрежата. След което мрежата беше ремонтирана и сега съдиите отидоха детайлно да ги проверят преди старта на второто полувреме. Резултатът е 2-1 след 45 минути игра на градския стадион в Русе. С 2 гола на Йордан Димитров Дунав води, но първи поведоха в резултата гостите от Белица, след което Дунав отбелязаха 2 попадения. Старт на второто полувреме. Диан Димов. Ивайло Раденцов. Нещо друго важно, което трябва да се отбележи за първите 45 минути, уважаеми зрители, е изгонването на по един футболист от двата отбора. Мартин Димов, централният защитник на Дунав, получи директен червен картон, както и номер 19 Парашкелов, бивши играч на Дунав, също получи червен картон. Така, отборите играят с по 10 души. Тук имаше нарушение. Ивайло Раденцов. Дунав са в син екип, бял-черен екип за Белица. Георги Чакъров, Николай Колев, отново Чакъров. Атанасов, Милчев. Мирослав Будинов. Чудесно нарушение. Нарушение, разбира се, срещу него. Чудесна техника. Ивайло Раденцов. Андреас Васев. Отново Раденцов. Атанасов. Николай Колев. Простите, това е Йордан Димитров. Мал шанс в тази ситуация. Ъглов удар за Дунав. Ивайло Раденцов изпълнява ъгловия удар. Първи до топката достига Андреас Васев. Ново Раденцов. Нов ъглов удар за Дунав.
Удар с глава. Неточно, но топката отново е за Дунав. Йордан Димитров. Андреас Васев. Не се разбраха играчите на Дунав. Топка за Белица, тъч. Контратака за Белица. Радосвет Христов. Чудесна игра на Радосвет Христов. Продължава опасността за Дунав. Няма гол. Ъглов удар за Белица. Чудесно нападение за гостите. Липсата на още един централен защитник в лицето на Мартин Димов. Веднага каза влияние в защитен план за Дунав. На пръв поглед не много сериозна ситуация. Беше близко до отбелязване на гол. Ъглов удар за Белица. Андреас Васев, контранападение за Дунав. Мирослав Будинов тича вляво. Георги Чакъров също е там. Васев предпочете към Чакъров. Неточно подаване. Гостите отканаха топка, но си подаваха точно. Тъч за Дунав. Ивайло Раденцов. Диан Димов. Нов Раденцов. Мирослав Будинов. Николай Колев. Андреас Васев. Ивайло Раденцов. Паса е към Георги Чакъров. Михаил Милчев. Георги Чакъров. Опит за подаване към Васев. Неточно. Гостите откраднаха топката. Технична игра. Нарушение най-вероятно. Точно така. Белица в нападение. Нарушение. Ивайло Раденцов извършва второ нарушение. Радосвет Христов отново подложен на изпитание. Директен обстрел. Не е добра игра на Радосвет Христов и гостите изравняват 2-2. Какъв двубой, уважаеми зрители? Кой очаквал, че гостите от Белица ще играят по такъв начин? Равностоен. Разбира се, в игрови план футболистите на Дунав играят много по-често с топката и организират много по-чести нападения, но въпреки това резултатът в момента е 2-2. Мирослав Будинов, Андреас Васев. Тръгват домакините. Ивайло Раденцов. Диан Димов. Николай Колев. Андреас Васев. Центриране. Да видим тук. Ъглов. Нямаше Ъглов удар. Аут. Топката е в аут. Там футболист на Белица се държи за кръста, но е получил някакъв удар.
Доктора идва на терена. Все пак ще се изправи футболиста. Николай Колев първи достигна топката. Тъч за Дунав. Андреас Васев, Николай Колев. Ивайло Раденцов. Танас Танасов. Центриране към Андреас Васев. Няма да достигне топката. Аут. Атанасов. Ивайло Раденцов. Паса към Мирослав Будинов. Пресечен бе този пас. Тук нарушение. Топка за Белица. Минутата е 55, уважаеми зрители. Резултатът на градския стадион в Русе е 2-2. Дунав 2010, Белица. Мач от 10-я кръг на ВЕ Североизточна футболна група. Градски стадион Русе. Диан Димов открадна топката. Ивайло Раденцов. Контратака за Дунав. Андреас Васев получава по крилото. Георги Чакъров го подсигури. Напредва Чакъров, ще центрира. Кой ще засече топката? Тук имаше игра с ръка и Дуспа. Спечелиха Дуспа футболистите на Дунав за игра с ръка на футболист от Белица в наказателното поле. Разбира се, че оспорват съдийското решение гостите, но играта с ръка в наказателното поле означава 11 метров наказателен удар. Когато един от двата отбора атакува остро, дори някои от ударите в вратата да не са успешни, шансът да се стигне до положение, в което защитата сгреши, както тази ситуация е доста голям. Ето, Дунав имат възможност да изпълнят Дуспа. Диан Димов, капитанът е точен. 3-2 за домакините. Междувременно и жълт картон. Мисля, че получи един от футболистите на Белица за оспорване на съдийското решение за Дуспата.